И здрасти, Ник, това е моята кандидатура за твой привет сервер World of Minecraft. Значи, като за начало на 14 години съм от град Бургас, казвам се Даниел. И сега ще покажа какво съм построил. Значи, тук има една къща. Доста готина, кеф мене. Тук е езеро, някакво маняшко. Тук е някаква малка ферма, е така за декорация. Едно дърво също пак за декорация. Един enchanting table, значи слизате долу, енчантвате си. И тук има още една къща. Опа, ладно. Още една къща, един портал и едно езеро. И така, тук е за положенки. Може да спрете положенки тук. И надявам се, че е харесала. И чао!